От какво се страхуват бизнесите, а от какво се страхуват малките деца? Каква е разликата между страховете на малките деца и на големите деца, които имат собствен бизнес? Малките деца се страхуват от тъмното, защото не знаят какво има в тъмното, не го виждат и това ги плаши. Големите деца в бизнеса се страхуват от тъмнината в бизнеса, нещата, които не са ми ясни, не знаят какво ще стане. Много хора се страхуват да направят реклама, да покажат бизнеса си, да се покажат пред хората, защото това струва пари и не знаят дали ще успеят да се върнат тези пари. Представете си кола. Тя върви в тъмнината, свети с два фара и ти виждаш само 50 метра отпред. Обаче, когато преминеш тези 50 метра, фаровете осветяват вече следващите 50 метра. И така, когато караш в една обстановка, която въобще не ти е позната, ти винаги виждаш следващите стъпки, макар да не видиш края. Ако искаш да постигнеш нещо в живота си, започни да вървиш напред и той малко по малко ще се разкрива пред тебе, страхът ще изчезва и ще виждаш колко е лесно да вървиш по пътя, който харесваш. Колко е лесно да помагаш на хората, когато можеш, когато имаш продукта и услугата, с който можеш да им помогнеш. Но трябва да им покажеш, че си там, имате и можеш да го направиш. Не можеш да стоиш и да чакаш някой да те открие случайно. Все пак не си пирамидите в Гиза. Кое страшно избирате? Страшното, което може да ви донесе пари, или страшното от това, че няма пари и че няма да има пари? Действай сега, това е единственият начин да успееш. Ако си готов да започнеш с развитието на своя бизнес, но не знаеш откъде да започнеш, обади ми се на телефона от профила и аз ще ти помогна с това.